Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа моите емоджита. Те са 6. Успях толкова да взема. Но има още 3 дена. И ще си взема още емоджита. Така. Ето я брошурката на емоджитата. Ето сега ще ви покажа и всичките емоджита. Ето го джин. Дай 5 терабайт. Усмивка. Ако, котка с очи и сърца, маймунка, жаба, ракета, извънземен зубър, пица, палец нагоре, луна, корабика, сърце, сладолет, тъжен джин, очи, рибен зрънчо с вратка, хот-дог, тиква и устни и поничка. Поничката ми е любима. И ето ги. И сега ще ви покажа моите емоджита, но първо ще ви покажа торбичката, която си я закупих за 3 лева. Ето я. Тя има емоджита отпред. Аз от тук имам сърцето и джин. Ето я отзад. Тя е лилава. Тя. Така. Сега ще ви покажа. Така, ето го първият герой. Има зубъра. Той застава на това място. Вторият ми герой е Джин. Те пишат жълто. После ще ви покажа. Третият герой е ракетата. Четвъртият герой е сърцето. Петият герой е рибен зрънчо с вратка. И шестият герой – терабайт. Той ми е любим. Така, ето ги. Сега ще минем добре да ги видим. Ето припен зрънчо с въртка и това. И сега ще ви покажа как. Така, сега първият герой ще ви го покажа. Първият герой, ето го, зубъра. Много е сладък. Той пише жълто. Ето. Ето го. Така. Така. Слагаме зубъра на мястото и вторият герой е Джин. Той пише също жълто. Ето. Така. Ето. Слагаме го Джин и третият герой е ракетата. Отваряме я. Тя пише червено, защото е червена ракетата. Ето, може да не се вижда много добре, но ще се вижда. Така, слагаме ракетата тук и взимаме четвъртият герой. Сърцето. Сърцето също е много сладичко. Ето тук ще го изпробвам. Ето и тя пише червено. Ето за сега имаме толкова цвята. Пауза. Така, ето тук. Опа, блъснах и двете. Катастрофа! Така, взимаме терабайт. Тя пише синьо. Ето, тук може да не се личи много. Да, личи се. Така, ставаме терабайт. И взимаме рибен зрънчо с вратка. Много му е странно името. Много. Не знам, но на мен не ми съвпада много името му. Аз го наричах първо, като не бях взела брошурка, като го бях наричала бомбончето, близалката, някакви си такива. Той е като бебенце, много сладичко, ето го. Сега
Да го отворим. Да го отворим сега. И то пише. То пише розово. Ето. Така. Ето, тук го слагаме. И ето в тефтерчето, как са всичките. И приятели, ето ги всичките емоджита. Запознайте се с сърцето. Запознайте се с ракетката. Запознайте се с Джим. Запознайте се с зубара. Запознайте се с терабайт. И се запознайте с рибен зрънче зоретка. И това са всичките. Те са 6, малко са. Но аз ще си закупя още. И ето това са. Добре, приятели, ако ви е харесало видеото, абонирайте се за мен. Дайте палец нагоре или надолу. И лека нощ. Чао!